Ето значенията на различните руни. Последвайте ни и посетете сайта ни за над 11 различни безплатни онлайн гледания на таро, руни, обикновени карти и много други. В гадаенето с руни са включени следните руни. Фехо символизира богатство, успех и благополучие. Урус представлява сила, здраве и нови начинания. Турисас символ на защита, конфликти и мощни сили. Ансус свързана с комуникация, мъдрост и божествено вдъхновение. Райдо означава пътуване, движение и промени. Кенас представлява знания, учение и осветяване на скритото. Гебо символ на подаръци, партньорства и баланс. Вуньо означава радост, хармония и успех. Хагалас свързана с разрушителни сили, промяна и трансформация. Наутис означава нужда, ограничение и самодисциплина. Иса символ на застой, пречки и самоконтрол. Иера представлява цикли, реколта и естествения ход на нещата. Ейвас означава защита, устойчивост и дълголетие. Пердро свързана с тайни, съдба и мистерия. Алгис символ на защита, помощ и духовна сила. Совило означава успех, просветление и жизнена сила. Тейвас символ на справедливост, военна сила и чест. Беркана представлява растеж, плодородие и ново начало. Евас означава движение, прогрес и хармония. Еманас свързана с човечеството, сътрудничеството и личностното развитие. Лагус символ на интуиция, емоции и течението на живота. Ингвас означава плодородие, завършеност и ново начало. Дагас представлява светлина, трансформация и ново начало. Отъл символ на наследството, домашния уют и семейните връзки.